Здравейте! Сега искам да ви покажа какво има в един LED панел 60х60. Това е стандартно осветително тяло. LED случая, това е гърба. Полага се с един драйвер, който до максимум 50 волта, плюс-минус. Ето, мисля, че всички са обръщали внимание какво представлява лицето. Така, но преди да продължа по темата, искам да ви покажа кактусчетата, които отглеждам. Този изглежда много страшен, но в същото време бодличките му са безобидни. Виждате, като другия модел може да изглежда красивичко, но доста бодливо. Както и да не се отклоняваме от темата. Така, първо ще развиеме винчетата и ще ви обяснявам какво може да използваме от едно тяло 60х60. Така, продължаваме да видим какво може да използваме от тялото. Добре, винчетата са развити, събираме ги тук на едно место, да кажем, може да се предадат на вторични за желязо, ако не ви трябва. Така, друго, това са тези пантички или ламаринки, стойки за задържане на тялото, които аз ги събирам, защото мога да ги използвам, да кажем, да съединявам две летви и тем подобни неща. Може да видите напред във видеото. С тях събирам. Така. Другото нещо, което ще използвам, това е тънката ламарина, която е отзад. Така. Я също събирам. Ето. Другото, което е тази изолационна материя. Нещо подобно като това, което се използва за подложка на ламината, ламинирания паркет. Също събирам. И другото е непрозрачната бяла пластмасова плоскост. И имаме перциглас прозрачен, който аз поне съм решил да използвам за направата на оранжерия. И още една плоскост, която също става на места. Тя е непрозрачна толкова. Така. И тях събираме тук. Добре. Така. Следващото нещо, което може да вземем от тялото, от светителното тяло, това са, качаме. Ето така леко издърпваме и отлепваме. Така, отлепваме светодиодите. Ето ги светодиодите. Така, за светодиодите. Всеки един светодиод, ето тук вътре, то няма как да се види с камерата, има една малка нишка, която е златна, и по-точно техническо злато. Съответно събираме, докато тази част, това кабелче с другата част от също и тези кабелчета
се събират отделно и може пак да се предадат на вторични за мед. Не почистен кабел, цената е по-ниска, но пак се заслужава. Другото е рамката. Рамката сгъваме я, претрошваме в ъглите, за да е по-удобно и съответно се събират тук за алуминий. Другото, което остана, това е драйвера. Казахме малко злато от светодиодите и ето това е драйвера, отваряме го. И какво намираме тук? Така. Доста електронни елементи. Няколко чипове, които знаем, че във всеки един чип има такива нишки, както в светодиодите, които са златни. Те ще се извлечат по някакъв начин, събират се отделно. Кабелчетата също за мед. И другата част много лесно се свалят трансформаторчетата. Те пък отиват в раздел мотори и трансформатори. Те имат друга цена, която се приема. Другото е транзисторът, който имаме тук. И да ви... Ето. Това пък е алуминий, който развиваме от транзистора. Другите елементи, кондензатори, електролитите кондензатори, само за сега не съм измислил какво може да се прави от тях. Те имат тънко алуминиево фолио вътре, което за сега не си заслужава, но да кажем тези малки съпротивления кондензатори, те се събират отделно, разделят се на метални и неметални и може вече да се обработват с цел намиране, тапене на злато и сребърно покритие. Ето това представлява. Така, надявам се да ви е било полезно видеото. Какво може да открием в един панел LED 60 на 60. Чао за сега.